Аз търся доброто, но не сухото със сърцето, дори когато съм сам под небето. Пореден взрив, музиката прави те крив. Важното е да се чувстваш щастлив. А вие, които сте свикнали да слушате, облегнете се назад и разпускайте. Облегнете се назад и разпускайте. Почвайте да се учите, слушай слушайте, почувствай ме с душата. На мен ме стига когато клатиш си главата. Не знам дали си зарибен или просто фен, трябва да си откровен като мен. Ако искаш ще ти дам како, ела малко по-насам. Не съм такъв човек и за всеки, който ме уважава и респект. А на малките тъпаци, дето се правят на отворени, ще им кажа: залягайте на книжките и не дейте да се вете там, където големите си мерим пишките. Кучките водим ги на каишките, бил съм се с охрани, ако можеш ела ми го фани. Да го духат всичките МС-та заклани. Мислите ми са остатъци, с които хранят гълъбите и героите. Стойте си по-добре на мястото, защото иначе става опасничо.